Здравейте, аз съм доктор Шах, инвазивен ангиолог и флеболог. Днес ще говорим за лимфедем. Лимфедемът е медицинско състояние, което се характеризира с задържане на лимфната течност в тъканите на тялото. Тази натрупана течност води до отоци и нарушава нормалната циркулация в засегнатите области. Обикновено лимфедемът засяга крайниците, ръцете и краката, но може да засегне и други части на тялото. Симптомите на лимфедема варират според степента на засегнатите тъкани, но обикновено включват натрупване на излишна течност, което води до отоци в ръцете, краката или други области на тялото, тежест и напрежение в засегнатите области, дискомфорт или болка, повишена податливост към инфекции в засегнатите области. Лимфедемът може да бъде предизвикан от различни фактори, включително генетични предпоставки, хирургически процедури, които засягат лимфния поток, като например мастектомия при рак на гърдата, инфекции, които повреждат лимфните съдове, травми на тъканите или на лимфни възли. Въпреки че лимфедемът не може да се излекува напълно, съществуват методи за управление на симптомите и подобряване на качеството на живот. Те включват компресионна терапия, носенето на компресиращи материали като чорапи или ръкави, които помагат на лимфната течност да се оттече по-ефективно, пресотерапия или така наречения лимфен дренаж, физиотерапия, специални упражнения и техники за подобряване на циркулацията, мануалната терапия, масажни техники, които помагат на лимфната течност да се движи по-лесно през тъканите. Освен всичко това, опитайте се да включите физическата активност в ежедневното си, като ходене, плуване или йога. Поддържайте здравословно тегло. Избягвайте топлината, като слънчеви бани и вани, защото те допринасят за увеличаване на отоците. Поддържайте хигиената, за да избегнете инфекции. Отделяйте време за почивка и повдигане на краката или ръцете, за да намалете отоците. В заключение, лимфедемът е сериозно състояние, което изисква внимателно управление и лечение. Редовното консултиране с медицински специалисти и следването на препоръките за лечение са от съществено значение за контролиране на симптомите и подобряване на качеството на живот. Надявам се това видео да е било полезно за вас.